ученици, обградени с много внимание и обич, успяват да се развиват, да покажат своя творчески потенциал и да достигнат държавните образователни стандарти, както всяко едно българско дете, в тази спокойна, красива и творческа атмосфера. Нека да ви покажа как работим в часа по математика. Тук Ивчето и Стели работят с стотичната дъска. Ще подредят числата. Ивче, от колко до колко? От 1 до 100. От 1 до 100. Там продължаваме с очертаване на геометрични фигури, работа с геометричен материал. Много обичат тези наши архитекти и инженери да работят с този материал. Получават наистина фантастични фигури. Когато много сме работили и се изморим, имаме си екът за почивка, където в момента е седнала Криси. Криси, изморена си малко днес. В този кът какво? Можем да почиваме. Ако трябва да вземем някаква наша книжка да прочетем. Добре, почини си още малко и после да се върнем към работния процес. Да. Тук Лори и Данчо се упражняват на дъската за изваждане, защото точно сега такъв учебен материал изучаваме. Изваждане на числата до 20. Лори, трудно ли са задачите? Не. С упражнения се постигат много неща. Да. Тук отново виждаме, че Божанчо, Дани и Сиянка работят с геометрични фигури. Дани, тези триъгълници от какво са съставени? От още триъгълници. Да. Добре. Червеният триъгълник от колко триъгълника е съставен? 4. От 4, добре. Учим се да разпознаваме, да броим геометрични фигури. Тук виждаме дъската за събиране. Това е още едно упражнение за събиране и изваждане на числата до 20, както учат всички деца в първи клас. Задачите не са много лесни, но са интересни. Дани, обичаш ли да работиш с тази дъска? Да. Добре. Тук виждаме, че Вики, Марти и Борко работят с цветните перли. Те подреждат фигури и така освояват числата от 1 до 10 до 20. Те всички са, всяка перла има точен брой перлички и те вече знаят, че една перличка е червена, двете са зелени и това много помага за неусетното възприемане на математическия материал. Тук виждаме, че Вали и Стоянчо също работят с количества, числата от 1 до 10. Те вече са подредили числовите летви и сега ще сложат. Вали, ето тук в края можеш да сложиш числото 10. Добре. Продължавайте, добре се справите. Ани вече е поработила и е решила да почете малко книжка. Ани, обичаш да четеш? Коя е тази книжка? Бивалиците Дадо и съм се избрала да чета бивалиците с Жо. Ще ни почетеш ли малко? Да. Откъдето искаш може да покажем как четем в първи клас. Аз съм стигнала до... Тогава продължи. Жаба се върнала от жилата от гора да допише писмото до Лора Жеко. Жената била много благодарна на Жора, че спасил жерно. Му подарила букет от жълточета и жълта кисия с жълтици, с
Благодаря ти много. Искам да кажа, че ние не сме изучили още всички букви и тези букви, които тя сама е научила, успява да ги прочете вече. Макар и непознат, това беше непознат текст, чудесно се справи. Благодаря ти. И накрая Пеши, който вече е поработил с материала по математика, е взел своя любим материал. Да. Кажи с какво работиш ти? Това е дъската? Дъската с държавите. Това е картата на кой е континент? Европа. Добре. Ще ми кажеш ли кои държави си очертал? Испания, Португалия, Италия, Добре, виждам, че си написал и столици. Париж, Париж е столицата на коя държава? Франция, Македония, Исландия, Швеция. Браво, Пеши. А ти знаеш ли? Знаеш много градове в България. Ще ми кажеш ли кой е най-малкият град в България? Мелник, А други малки градове? Маджарово, Плиска, Хитен, Клисура, Брусарци, Ахтопол, Сеново Добре, благодаря ти. Благодаря ти, много приятно ми беше и да още поговорим. 10 града. И още 10 по-малки града, добре? Ето така при нас, всеки със своите интереси, в една приятелска атмосфера. Така че заповядайте при нас, сигурна съм, че ще ви хареса. И на вас, и на децата.